Моята учителка по физика, госпожа Волкова, в момента на 95 години, казваше постоянно, че също по физика човек е 99 на 100 сляп. Човекът е 99 на 100 сляп. Значи има неща, които са невидими лъчения около нас. От целия спектър на електромагнитното лъчение човек вижда от 0,4 до 0,7 микрона. Виолетовия край до червения край на спектъра. А от 0 до безкрайност, значи, знанието е крайно, но незнанието е безкрайно. Незнанието е безкрайно. Човекът е краен. И няма като човек, който е краен, да се представи нещо безкрайно. Това просто е невъзможно.